Така. Ами добре, да се помолим за Настин и съпругата му, те ще пътуват. Господи, смири се за тях. Помилвай ги и бъди им предна, задна и странична стража. Амин. Да стигнат там, където са тръгнали. Смири се за роднините им. Привлечи ги към себе си. Молим ти, Души Святи, ти си утешител, утешавай ги. Ти си изобличител, изобличавай ги. Също си и царител, и царявай ги в раните на Исус, там където отиват да намерят благоволение между човеците, между роднините си. Помилвай ги, благослови ги, бъди с тях. Моля те, Господи, да благословиш това събрание. Събрани сме в името и достоинството на Твоя Син, Отче Святи и Праведни, и те молиме това, което четем, което говориме, да бъде за наше насърчение, за наше израстване, за наше очистване от греховете, неправдите и беззаконията. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни, дай ни благодат за говорене, за слушане, за хваление. И най-вече те молиме за изпълнение на Твоите заповеди, за да не бъдеме забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на делото. Та, каквото и да поискаме от Отца, да ни бъде дадено. Господи, помилвай ни, бъди с нас, поклон на името Ти. Амин. Амин. Така. Латин казва, че няма пари за билети за пътуването, ако някой може да помогне, да помогне. Аз обаче не мога. Защото, да видиш, ти мислиш, че си говорил за... Не носа пари и нема да давам никой, ви искам да ви информирам, между другото, че касиер става брат Иво и аз няма да се занимавам изобщо с пари. Ако имате да давате на Иво, ще давате пари. Защото се забъркам с тия пари и виждате какво става и някои хора може и да пострадат. Сега, първо искам да ви кажа за това, което стана в събота. Нали, брат Никола и брат Енчо. Сънувах сън, че много хора са се наредили там, на една голема опашка и те раздават много красиви козунаци. Козунака е така наречен подсладен хляб. Евреите са го правили на празниците, такъв подсладен хляб. Това, което евангелистите говорят, че козунаците са езическа работа, е лъжа. Еврейският народ е правил такива козунаци на своите празници. И това е останало. Да. Какво значи подсладен хляб? Хубаво, приятно, нали? Само хубавото, само сладкото, обаче има неща, които не трябва да ги забравяме. Защото писанието казва, че нашето слово трябва да бъде подсолено със сол. Подсолено със сол. И затова брат Енчо много говори върху блаженствата, върху пета глава. И я чухте, нали, много хубави работи каза върху пета глава. Но забравих три много важни неща в пета глава, които са страшни предупреждения, точно пета глас. Който нарече брат си безумен без причина, виновен ще бъде за гената Бога. Това е страшно предупреждение. Второто е, вие сте султан на живота, но ако султан обесоле, хвърля се и се тъпче от човеците и за нищо не струва. Християни, които са обесолели, за нищо не струва. И третото е, ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезнете в Небесното царство. Няма да влезнете, ако не над... Какви бяха книжниците и фарисеите? Знаеха писанията, препираха се, те това знаят, онова знаят, много знаят, обаче Господ каза, че няма да влезнат в Небесното царство. Защо? Защото знаеха, изпълняваха, даваха от Химеона, от Копара, от два десятък, обаче бяха жестоки.
обаче бяха жестоки. И затова Исус казва, не трябва това можеше да правите, но да не забравяте справедливостта и милосърдието, което е най-важно милосърдието. И затова те бяха жестоки и когато Пилат каза, не намирам никаква неправда в този човек, ще го пусна, те подбудиха народа и крещеха, разпни го. Защо? Защо да го разпни? Защото бяха жестоки. Защото бяха жестоки. Сега в брат Енчо също се научи да държи две малки парченца месо, което месото играх. Не знам какво той говори, нали, и похвали Джон Ослин, колко е велик Джон Ослин, но искам да ви кажа нещо, аз слушах този ден една проповед на Джон Ослин и между другото, нали, той казва, тази година събрахме 3 милиона и половина долара. Следващата, сегашната година, 2017, трябва да събереме 4 милиона долара. Който е съгласен да каже амин. Да има амин. И който каже амин, се връзва и трябва да участва събирането на тия 4 милиона долара. 4 милиона долара. Но Джон Остин умря. Какво са нас парите, не знам. Сега, тия хора, които са казали амин, трябва да събера 4 милиона. Иначе ще ядат бой. Значи в Еклисиас е писано, синко, защо ти е да даваш оброци пред Бога и да разгневяваш Божият ангел и да разгневяваш Бога и да не изпълниш оброка си? Ако не изпълнат 4 милиона, всички последователи на Джон Остин в Америка ще ядат страшен бой. Защото Господ ще ги шамаров. Това ли е целта на християнството? Да събираме милиони. Да събираме милиони. За съжаление, много сестри и брата цитират Джон Остин, много им харесва Джон Остин. Царувайте, живейте, той живот ни е данен, удоволствайте се от живота. Удоволствайте се. Пътища към греха. Моля? Пътища към греха. Път е удоволствието, път към греха. Същата работа чувам от тази, как се казваше, дето. Джойс Майер. Джойс Майер. Също вчера ми казаха, че вчера и оня ден не говоря. Бог ти е дал удоволствие на този свят. Удоволствайте се, брати и сестри. Търсете удоволствие. Това ли е християнство? Затова внимавайте. И аз мисля, че това беше предполагам, нали? А и второто нещо, за това е пророк в... Канадският пророк. Той пророкува, че сега Тръмп и Горбачов, нали, ще възцарят личността антихрист. А ако не го възцарят, какво е това? Духа на лъжи в пророчеството. И последно време искам да ви обърна внимание, че масово се разпространява този дух на лъжи пророка, който се промъква и пророкува велики работи и нищо не става от тия велики работи. България, това ще стане, знаете, Георги Бакалов, няма на кого да го крие. Аз му имам неговите пророчества. На нова година той излиза с едно пророчество. Тая година 50% от българите ще се покаят. Другата година 70%. И какво става? 120. И на хората, слава на Бога, Господи, благодари. И колко? И хората изчисляват и казват, 3% от българите се причисляват. Къде са тия пророчества? Къде са? Пълци и пророчества. И така, внимавайте с тия неща, да ви какво представлява, какви са тия наши братия, аз ги обичам, уважавам ги и вярвам, че стават чудеса, брат Никола и сестра Руси. Те са благовестители. Ако някой от вас тръгне из България да благовества, Господ ще го придружи със знамение. Благовестието се придружава със знамение. И тук е грешката на много църкви, които се събират, викат, искат чудеса, знамения, а не имат.
Защо? Защото не изпълнат идете. Идете, говорете на този народ. И като говориме на този народ, той, който повярва, ще получи изцеление. И ние сме свидетели, че ето в църквата се молиме за много хора и те стоят болни. Но нови хора, които ето казвам и комунисти, не знам какви, той е комуниста, какъв беше, летеца Богуицери от Паркинсон. Други невярващи повярват Богуицери. И това става с тия хора. Те обикалят, добре са написали тук нещо, но ще поговорим и за кръщаването на децата и апостол ще ги вземат. Кръщаването на децата има няколко неща в Библията, за които ние може да повярваме и да вярваме, че децата трябва да бъдат кръстени. Защото някои такива проповедници казват, децата не разбират. Исус каза, оставете децата да дойдат при мен. Децата разбират. Даже по-разбират и от нас в много случаи. Сега, апостол Петър, дома на Корнилий, след като повярвах и след на Святия Дух, каза, заповяда всички да се кръстат. Всички. Какво значи всички? Апостол Павел говори към коринтените и казва, всички беха под облака, всички минаха през морето, всички се кръстиха. Сега тия брати казват, всички с изключение на децата, на тинейджерите и на юноши. Те си го измислят, с изключение, няма изключение, всички се кръстиха, всички. И защо да лишават децата от това благословение? Защо да лишават децата? Сега, нали той казва, че това е представяне пред Бога, който става православната църква. Нищо подобно не е представяне. Това е кръщене. И само представяне както се кръщи. Представяне има, когато майката на 40-тия ден отива, нали, да им четат молитва за очистване и тогава представят бебе. Но бебето може да е кръстено на втория ден, след като се роди. Независимо. Може на 50-тия ден. Няма значение. И тия деца не са ли кръстени? Кръстени. Ама не, това те не разбират. Нищо, че не разбират. Какво разбира детето на 8-я ден в Стария Завет да бъде образено и да влезе в Завет с Бога? Какво разбира на 8-я ден? Не разбира, но то вече е в Завет с Бога. Ама Господ разбира, нали? Това е нашето. И го благославя. Господ разбира и го благославя това. Какво говоря? И затова не лишавайте децата от благословение. Така че, всичко друго, което говори, беше така, с изключение на това, не кръщавайте. Защо да не ги кръщавам? Защо? На какво основание? Защото така казал Джон Остин и така казал Еди Койси. Какво като казал? Той така казват комунистите. Дори техната конституция беше вторият член от конституцията. Възпитанието на децата принадлежи на партията, не на държавата, на партията. И затова те казват, децата да не се кръщат. И пастирите, и свещените се търпуваха, плашиха за да кръстат някои и кръщаваха по домовете. И те са, които преследваха кръщаването. Сега е свободно, защо го говорят, свикнали са така. Еми не, ние не можем да ги кръстим, те трябва да бъдат спасени и тогава. Служат пак на същото. Искам да ви прочета само един стих. Не знам защо ми се даде, но трябва да разсъждаваме. Искам да ви напомня, макар да знаете вече това, че Господ, като избави народа от египетската земя, погуби от по-силния, които не вярват. Ангелите пък, които не опазиха своето началство, а напуснаха жилището си, запази в вечни окови, в мрак за съда на Великия ден. Както Содом и Гомора и околните градове, които по същия начин, като от тях блудстваха и налитаха на друга път, станаха за пример с това, че бидоха наказани със вечен огън. Също тъй ще бъде и за тия, които бълвайки като насане, сквернят плътта, презират началниците и хулят властта.
А Михаил Архангел, който се препираше с дявола за Моисеевото тяло, не посмя да произнесе хулна присъда, рече: Господ да ти забрани. А ти хулят това, що не знаят, което пък по природа, като безсловесни знаят, в него се разтляват, горко им, защото тръгнаха по Кайновия път. Хвърлиха се в корисната заблуда на Валаама и загинаха в упорството Хорео. Те са петно на вашите вечери на любовта, като пируват с вас и без страх се гоят. Те са безводни облаци, носени от ветрове. Есенни дървета безплодни дваз, умрели, изкоренени. Свирепи морски вълни, които разпенят срамотите си, звезди скитници, за които мракът на тъмнината е навеки запазен. За тях е пророкуван и Енох, седмият от Адама, който казва: Ето иде Господ с десетки хиляди свои ангели, за да извърши съд над всички и да изобличи всички нечестици между тях за всички дела, които са извършени с нечестито си и за всички жестоки думи, които са изрекли против него, нечестивите грешници. Амин. Посланието на апостол Юда. Чета ви това, защото може да седнете тая сутрин. Сънувах или на посъница ви дах едно кръщелно свидетелство, на което пишеше жестокост. Жестокост! Всичките жестоки думи. Ние ще отговаряме за всяка жестока дума. Ето виждате, че за всички жестоки думи ангелите ще дойдат и ще отмъщават. Какво представя жестокия човек? Какви беха фарисеите? Жестоки. Иисус им каза: Зарязали сте, оставили сте милосърдието. Блаженни милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Обаче писанието казва: Горко на жестоките, защото жесток ангел ще бъде пратен против тях. В село Герман живееше една магиосница. Тая магиосница беше направила някаква магия на децата на Иван и Къна, и тия дечица, както си седат на чиновете, изведнъж в главите им идва: Сега ще умре, сега ще умре. Те скачат очи и бегат дома. Точно в 12 часа почва да пищат. Аз отидах през пак при тях тогава, от тогава почнаха да спят. Майка им си загубила едно синьо шалче и след един месец това шалче се върнало. Дошло шалче. Пред вратата го намерила там, закачено на черешно. И от момента, когато тя е вземала шалчето, усетила някаква студ в ръцете, децата почват да припадат. Тая жена е била известна на Герман като страшна магиосница. Нейният син работил в Коми, набрал доста пари, събрал и решил да дигне голяма сватба. Сватбата е уговорена. Сина на магиосница? На магиосница. Ресторанта е уговорен, музиката е готова, булката е готова, кумовете са готови, всичко е готово. Но сутринта той се успива. Майка му отива: Айде бе, днеска ти е сватбата, ставай! Но той предвещава мрява. И вместо сватба погребение. И на погребението хората от Герман казват, че пред отворения гроб тя е извикнала, дигнала ръцете към небето и казала: Господи, много зло съм сторила, но и ти много жестоко ме наказа. Господ не я е наказал жестоко, а са я наказали нейните дела. Самите не. Когато тя е правила магия за смърт, милостива ли е била? Когато е направила тая магия на тия деца да пищат, милостива ли е била?
Жестокостта се връща върху тия, които ги вършат тия дела. И тая жена е станала за пример там, нали, и хората говорят, ето резултата. Ние при нас идваше един мъж, не помня как се казва, Марин, май се казваше от Варно, с две шапки. И казва, децата нещо им става. Децата се повръхват от двамата ми синове. Ние се молиме на шапките, помазваме ги, те се оправят децата. След един два месеца той пак е. Децата отново не са добри. Пак се молим. И така, може би 2-3 години. И накрая той ми се обади и казва, децата вече са добре. Моята балдъза е изповядала пред сестра си, пред жена ми. Постоянно правя магия за смърт на мъжа ти, а децата ги хваща. А децата ги хваща. Вместо той вика да умре, децата ги хваща. Е тия хора, тия жестоки, какъв е това човек, да иска да умре? Да умре една сестра и мъжа. Какво е това? Какви са тия хора? И затова нека да помислим и ние да не бъдем жестоки, защото Господ порицава жестоките, Той е много милостив, много жалостив, но въздава на жестоките според жестокостта им. Тяхната жестокост се връща върху главите. Нека и ние да бъдем милостиви към всички човеци. Към грабители, брат Христо, към нечестивци, защото каква полза от грабителя, ако награби милиони и после гори във ада? Той грабител е наш сънародник. Нали? Той е пълно от грабители, Бога. И тия наши сънародници, нас няма да се зарадвам, ако вие гледай ги българите там, къде се пържат във ада. Гледай ги как се пържат. Какво трябва да правим, Господи, допусни ги да разберат истината. Допусни ги да разберат истината, защото ако не разберат истината, ето това ги участва. Содом и Гомор. Това, което очаква ангелите вързани, това ги очаква. Това очаква тия, които се събират с вас и говорят жестоки думи, и изопачават писанията, и враждуват едни против други. И за съжаление историята на християнството е пълна с такива случаи, където християни са избивали християни и то с голяма жестокост. С голяма жестокост. Аз ви казвах за Богдан Хмелницки в училищата го учат като голем герой. Голем руски герой, който е защитил православието и избил около 100 000 католици. Защитил е православната църква и избил 100 000 католици. Герой, учи се в нашите училища, в Петлюра. Той пък е избил 100 000 евреи в Украина. Евреи в Украина. Защо? Защото са евреи. И колкото са евреи. Какво е вино? Един човек се е родил евреи, па други се е родил българи, а па трети се е родил... Знаете за Тарас Булба, който се рекламира, филми има за него, който е застрелял сина си. Нали? Защото сина му се е оженил за католичка. Сина му се е оженил за католичка полякиня и той го намерил, аз съм те родил, бум, и го е застрелил. И това се рекламира като голямо геройство, но много голямо геройство. Да се обадим и да видим кой дава. Ало! Не може, аз съм на Амбома. Питай. Ами утре не мога, вече не мога. Касиери Иво, обърни се към Иво. Ай, чао. Да не говорим кое е било и в средните векове, как са се избивали едни и други. Аз гледах един филм. Една млада жена с мини джуб, с извинение и се виждат гащичките,
сложила автомата на краката си и вика, аз съм католичка, аз ще трепа протестанти. А католичка ли? Никаква католичка не е. Никаква католичка не е. Убийца. Нека да внимава да не бъдем жестоки и ние, да не се разстроиваме, тия са протестанти, ония католици, тия православни. Какво иска Господ? Всеки да постъпва по убежденията, по неговото си убеждение, а да се почитаме и да се уважаваме едни и други. Кой ми каза, не знам къде, то ми ли каза некъде, в някаква държава, на площада на тази държава има баптистка, методистка, 50-та, православна, руска православна, гръцка православна, не знам каква. И като излезат на площада, тия хора се уважават, здравейте, слава на Бога, кажете, какво прави. Какво е това? Така трябва да бъде. Така трябва да бъде. Също и тия отделните нации, сега, роми, ние малко ги презираме, но идете в, да видите в Кипър какво правят ромите, какви църкви има, колко живи църкви има. И работят, и домовете им построени, нали, обзаведени къщи, големи са направили, но работят всички. Работят като хората и се устроят, колкото са роми. И аз там се радвах в Кипър, че българи, роми и турци се завираха заедно. Ама турци, български турци, нали знаят български език, слушат Евангелието, но по-късно ми казаха, че българите са напуснали тази църква и са отишли в руската църква. Ами кой където иска, защото там с руснаците по-се разбират. Нема значение да отидат и в руска и където искат. Защо ви говоря това? Защото пазете се от жестокостта. Не случайно Господ ми е жестокост. И ми се показва такова кръщелно свидетелство, такова каквото там Конгрешанската църква дава такива сини свидетелства, отгоре пише жестокост. Жестокост. Нека да внимаваме за тази жестокост, да не я проявяваме, за да не ни настигне, както тия содомци, гоморски и всички они, които са отстъпили от истината. И да помним, че тук пише в Юда, че човеците ще бъдат наказани за всяка жестока дума. А Исус казва, ще отговарят за всяка празна дума. А колко празни думи изговаряме всеки ден? И затова да внимаваме какво говорим, по адрес на това номера, жестока, защото тези жестоки думи в действителност много често стават клетки. Те стават като клетки. Той е такъв, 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 дано го стигне еди какво си. И може да го стигне. А като го стигне, после ще се върне върху теб и върху мен, ако ние го изговаряме. Нека бъдем милостиви, за да бъдем помилвани, защото още казва, че милостта тържествува в съда. Милостта е тая, която тържествува в съда. Когато Димчо беше, го съдеха, прокурорът му казал, отричаш, всичко отричаш, нищо не мога ти да правя. И той ме пита, какво да правя? Говориш истината и истината ще те защити. Ама мое ме вкарат в затвора. И да те вкарат и оттам ще ти извади Господ. Ако говориш и ако лъжиш, пак мое да отиде. И тя пита, това обвинение е съдийката, истина ли? Той казва, да, истина. И он казва, ама чакай, аз това. Ей, искаш ли да го вкарам в затвора? Към адвокат. Тим човек, млъкни бе, гоня пак, ама не е то, абе млъкни бе. Какво искаш от мен? Най-малкото наказание, имаш го. Имаш го най-малкото бе. Когато кажеш истината, защото Бог е истината и Бог действа, когато хитрове няма как да стане. Няма да стане, ако лъжим. Защо? Какво представлява? Ние се страхуваме от катаржите. Защо?
Ами, защото не сме в изправност. Ако си в изправност, като те спре катачията, проверяват и документи и вика, приятно пътуване. Приятно пътуване, като не си в изправност, те е страх. Страх не от съдиите. Ами, представи си, че си в пълна изправност и си съвършено невин и те обвиняват в нещо. И ти говориш истината, какво мога ти направи съда? Нищо. Прокурор мога да те обвинява, обаче съдата ще ни каже това невин. Освен ако има жестоки хора, които да кажат разпни го. Разпни го. Но те не си дават сметка, че техната жестоко се връща върху главите. Сега тоя брат Никола, нали, пиша тук, тоя жена му, че 500 000 са били избити в Израел през тая юдейската война. Йоси и Плавия Сърбичел, 1 000 000 и 100 000 са избити. Тия, които викаха разпни го, те бяха избити и разпънати на кръстове, така че той пише, че не е имало дървета повече около Йерусалим, всички дървета са изсечени, за да правят кръстове и да ги разпънат. Защото и сам Господ казва ръка, която пролива кръв и нейната кръв ще бъде пролята. Това са думи на милостивия Господ Исус Христос. И Той ни предупреждава. Затова Словото ни трябва да има и предупреждение, и сол, да внимаваме на себе си, защото нашата омраза и жестокост може да дойде върху самите нас. Днеска слушах, дори доколко е вярно, един брат ме разказа. Техното село, в едно село, е имало ятаци, които са поддържали партизаните. И партизаните влизат в селото и палат там. Архиви палат в общини, идват жандармерията, строили хората там в селото и той е шефа на жандармерията им казал, един дядо имал с бастун и той ми вземал бастун, той се оплаща да ви го бие и къде има да ви бие. Вижте каква е, какъв е живота ви. Сега комунистите са долу, ние сме отгоре, а вие сте в средата. Така ли? Нали, вие не сте с комунисти, не сте и със НАТО, да. Сега идват комунистите, бастуна се обръща обратно. Ние сме отдолу, ние сме отдолу, комунистите са. Вие къде сте? В средата. Има ли някаква разлика? Не. Затова не се занимавайте с политика и си заминал. Затова не се занимавайте с политика, защото ние сме си в средата. Какво ще направя аз и ти, и сестра, и Панчо, като се нервираме и се ядосваме за чужди работи. И какво като се обърнат да дойдат им? Ние сме си пак в средата. А може да си изкараме некое наказание, като кулиме това, що не знаеме и това, що не разбираме, защото вижте какво казва за хулителите на властта. А кой от нас не е хулил властта? Тая власт, нали? Комунистите или Костов сега не годовател и той Бойко Борисов, той па бил не знам колко лош, па не всички са лоши. И какво правим? Ние хулиме властта. Ето. Изговаряме жестоки думи по адрес на управление. Жестоки думи. И после тия думи ще дойдат ангелите и ще ни пердаш. Докато Архангел Михаил, който имаше власт, началник на небесното войство, не посмя да изговори хулна дума против Сатана. А тук се отклонявам с тия мили братя на младежки църкви, където тъпчат Сатана, вие сигурно сте виждали. Сатана, мачкам те, ти си гасеница, ти си червей, ти си ето сега, аз те унищожавам. Абе, човече, не е допуснал Господ да дойде Сатана да те докосне, че виж как ще го смачка. Печат на съвършенство, херовим, на когото една трета от ангелите са се покорили и са паднали заедно с него и ти го смачка и той е гасен. И олене после тия хора пострадаха. Нема защо да ги крием. Нина се самоуби. Този на... Как се казваше на твоя колега? Синомо.
Богов и той дойда Огян Игнат в Петър и молиста за него, клекнал е вика в спалната фогила, гледа една точка, ние да не пием. Рита дявола, мачка дявола. Затова нека да внимаваме и в тия, а какво да бъде отношението ни към дявола? Не трябва да го слушаме, може да му кажем в името на Исус. Махай се от мен, махай се от дома ми, махай се от детето ми, махай се в името на Исус. Това е задължен да се покори на това име, макар да те плаши, ти няма да излезна, ще те удара, не знам какво ще е да става. Но не да го хулиме, ти си черви, ти си това, ти си е онова. Защото тук пише, че тия същества са слабни. Тия същества са славни, казва апостол Ми. Това са ангели, макар да са паднали. Те са паднали, но са ангели. И не е редно да ги хулиме, защото с тия хули се завличаме и страдаме. И така, да продължим малко тук по-надолу, но вие, възлюбени, помнете думите, които апостолите на Господа нашего Исуса Христа предрекоха. Те ви говориха, че в последно време ще се явят подигравачи, които ще постъпват според нечестивите си похоти. Те са човеци, които се лъчат от единството на вярата, те са душевни и нямат дух. А вие, възлюбени, като се назидавате и в просветената ваша вяра и се молите чрез Дух Свети, запазвайте себе си в любов Божия. Очаквайте милост от Господа нашего Исуса Христа за вечен живот и тъй. Към едни бивайте милостиви с разсъждение, а други с страх спасявайте, като ги изтръгвате от огън. И изобличавайте със страх, като се гносите от дрехата, която е оскверена от плътта, а до Бога, който може да ви запази от прегрешение и да ви постави пред славата си непорочни и в радост на единния премъдър Бог, наш Спасител, чрез Исуса Христа нашият, Господа нашего, слава и величие, сила и власт, преди всички векове, сега и в вечни векове. Амин. И така, пазете се от подигравателите. Хора, които говорят за Бога и се присмиват, те са фалшиви християни. Фалшиви. Няма да цитирам ирмен. Аз слушах зъбчето един пастир, говори и се присмива. И после казва, че той е фалшив. Присмива. Дойде от моя един пастир и аз му казвам да се помоли за храната. Когато се моля, аз си затварям очите, но тоя път Господ направи да не си затварям. Той се моли и се подсмива. Моли се и се подсмива. Може и кога се молиш да се подсмива. Излезнахме навънка, една от тия сталактитите, като го удари и го събори на земята. Ще се подсмиваш ли? Се подсмиваш. Какви са тия хора? Подигравачи. Когато попитали атеистите как успяхте в България да съсипете вярата на хората, те отговорили. За сериозните неща говорихме несериозно, а за несериозните неща говорихме сериозно. И хората се подмагат. За сериозни неща, за Исус, за Дева Мария, за Света Богородица се говори подигравателно. И хората се поведоха по тия агитатори. Горко им! Горко им! Затова нека с пълна сериозност, когато четеме или когато говориме, или когато общуваме помежду си, да внимаваме, за да не изговаряме жестоки думи, да не осъждаме жестоко хората, които са съгрешили, паднали, колкото и дълбоко да са пропаднали, да се молиме Господ да
им даде дух на покаяние, да познават истината, да намерят спасение на душите си. Сега, брат Панчо, целото се молиха, как си със слуха, по-добре ли си? Еми аз апаратите ги носа само като комуникирам, иначе чува се, но не е напълно. Ама има ли подобрение, поне малко? Ти съм, не чувстваш ли? Не. Не чувствам, не. Не. А зрението? Също. Също. Сигурно има някаква причина, аз не обвинявам, не обвинявам никого, има някаква причина. Се молят, хората се молят, но какво стана с тази жена, която те гонеха от нея? Али, дух на опресия, дух на страх, дух на не знам какво беше и така нататък. Адвентистката ли? Моля? Адвентистката ли? Каква е тази една пълна? На първия ред. А, тази, да, дето живее на свободни начала се. Да. Ами, още като се молих, аз участвах, че нищо трябва да стане, защото първо тя пуши. Нали, пуши цигари, аз съм пуши, пуши, пуши. Семейно ли си, не, живееме на висотия начала. Но не може ли, вие живете в блудство, в грях. И сега тия страхове оттам ти идват. Управи си, застани твърдо срещу него и му кажи, или се жениме, или се махваме. Ама как, не мога, добре, не можеш. Кажи, Исусе, не мога да се откажа от цигарите, ама ми помогни. Помогни ми. И вънка бехме пред църквата. И не само колича вика, не само помогни ми, ами взими цигарите и ги свързи. Действай, направи нещо. Тя вика, не мога, не знам, Господ да ме помил. Но трябва да направиш една стъпка, да се покаеш, да се промениш. Ако искаш да получиш изцеление, ако искаш. Но имаше голяма благодат. Имаше помазание, да. Когато се молиха, и аз го усещах. Усещах силата, когато тая помазание идва. Но той идва и си отива, защото човека не се е покава. Бог, това е целта на благовестието. Хората да се покаят. Хората да се покаят. Сега ми се обади, имате много поздрави от брата Ради и сестра Иванка с количката, дето беше. Некой от братята Христове или той е имал моли се за некои. Ние сме се молили, аз помня, за някакъв пастир в Гърция, който е болен от рак. Димитри. И се е дало, че той и танцува с някаква жена. Обаче мен ми не беше удобно, вика, като отидах там да му кажа, че танцува с жена. И ми викал да си му казал, но да клиптува с някаква жена. Не знам какво е, он танцува, има нещо. И вика, като поговорих, нали, с тех там, те ми казват, ами той ме казал, той е ми цитирал там да имаме чиста съвест пред Бога. Защото апостол Павел, Петър, говори за водното кръщение и изисква от нас чиста съвест пред Бога. Който е кръстен, трябва да има чиста съвест. Не само кръстен, това е. А те казали, Бог е по-високо от нашата съвест. Бог е по-високо. Вярно, че е по-високо от нашата съвест. Обаче апостол Павел казва за някои човеци, че със съд прегорява съвест. Прегорява се. И вика, стана една война тук за стая съвест. Прав ли съм, крив ли съм? Викам, дърси на твоето убеждение, бе. Господ е дал тоя ангел в душата ни съвестта, която ни изобличава. Еми, ако нема нужда от съвест, какво ще стане? Ще се развали човечеството. Нали? Господ те изобличава в теб и те казва, това е чуждо, не пипай. Това е съвест. Защо го пипна сега? Защо го взема чуждо? Така че разни учения, ето виждате, в Гърция
много духовни брати и сестри, но казват, абе остави тая съвест, съвестта не е толкова важна. Важна е, всичко е важно. И вика и те там говорят за кръщаването. На деца не трябва да се кръщава, ма как да не се кръщава, бе? Как да не се кръщава? Така, добре, ще се молиме сега за нуждите, моля ви да се помолиме за две дечица, казват се Полина и Магдалена, те са близнета, две на 5.5 години. Баба им се обади от Добрич, а не познавам тия деца, в Добрич ми леко 5.5 години. И те са с баба си, молят се, говорят си за Бога. Но сега горките са болни от някаква гнойна ангина и гнойта вика не само от устата и от носа, а и от очите им тръгна гной. И лекарите вика нещо не може нищо да направят. Антибиотици, не знам какво правят. Моля ми се, молете се за тия две близнета. И вие във вашите лични молитви, молете се за Полина и Магдалина. Магдалена. Те са близнета, двечките. От очите гной. И лекарите се чуят, каква е тази? Силна интоксикация на организма. Силна интоксикация на организма, много отслабена имунна система. Отслабена имунна система. Така, още един, извинявай, още един от Леси Дрен се обади една жена, да се молиме за баща й, казва се Съби. Ние преди години сме се молили за него, той се е възстановил, обаче сега отново има кръв в половината, има някакви проблеми. Съби, ще се молим и за него. Така, кажи и сестра Гинки. Петър, аз в събота не можах да благодаря на Бога, исках да благодаря на Бога. В момента съм в болници, но правят изследвания. И благодаря на Бога, всички изследвания до сега са ми нормални, обаче пак от някога въздухнявам. Нали? Благодаря за това, че границите на всичко е добре, когато в събота. Да, това е добре да си направите изследване, да се изпокоим. Профилактично си правя, благодаря на Бога и после да се помолим. И Бог да ми освободи напълно от този задух и от въздух да ми бъде. За милето да се помолим. Глуши се, не е. За кой? Милето. О, за милото милечето, да. Не е добре, даже ми се казва тази. Вика, гледате през цялото време, вика, не се помолим, събота е била. Виждам, че не е добре. Аз ще обадя на лекара, да не е. Нямам право. Абе, нямаме право там, брати, да не ли подговориш и каже, вие, повредихте. Но ние може да се молим, милост Господи, за тази душичка. Аз се молим непрекъснато за нея. Добре беше. Ето резултата от отклонението. Много добре си беше, завърши. Какво беше? Четвърто икономически. Икономически завърши. Ходиш ти си на църква и отиде на дискотека. И там я харесал това водещия и почна да я лъже, да изобажда посред нощ, раззвани, не се обажда и така, и това момиче нещо там. От там, от тая дискотека. Сега там има много хора, които скачат на дискотека, но християнин като отиде там, му казва и вика, ела че ми трябва. Ето резултата от това отклонение. Милост Господи за тази душичка. Добре, друг има ли? За Елия. За Елия, да. Ще доведа там. Боля крака там, не. Ай, какъв. Това е Христос, трите. Ами за този област. За този пророк, не, освен тия други, за този пророк, който там ти си го учил, аз предишни пророчи съм учил в Братска любов, брат Тенчо каза, че молил се за Ясера Сарафат, молил се за още нещо и станал. И аз чувам така, че започна като мой пророк, но след това се отклони. Това чувам, това казвам. Ако мене... Какво? На тебе ти се казва, казвай. Започна като мой пророк, но след това се отклони. Това чувам за мен. Защото се занимава с политика. Значи, ако мен ме лъжи някакъв дух, Господ да ме освободи. Не знам, аз не мога да го съда. Но тия пророчества за
Родопите, аз ви казах, че Родопите, нали, там е само Енчо Хеза, само такива вадички, ручичета, но много скоро, много буйна река ще тръгне по Родопите и много хора ще се обърнат в пасът, нали? Голяма част от Родопите са мюсулмани. Да. И Димчо ви разказа, отишъл в едно село мюсулманско. И там на пазара заговорят с него мюсулмани и казват: какво ще направиш, ако аз почна да те агитирам да станеш християнин? И по това говорят: задължен съм да ти отрежа главата. Не бе да стане толкова лесно. Така ще стане, като ние Родопите сега ще. Боян Сървек наистина много работи там човека. Нали, той пише там книгата си. В един ден са се покръстили такива мюсулмани, около 250 души ли бяха. Вика, чакам ги да дойдат, чакам ги, никой няма да дойде. Като пошаха да свират с колина, полетеха. И това са българи, които не знаят една дума турски. Обаче журналистите ги питат там: ами вие турци, турци сме. Кажи добър ден на турски. Аз се разкарвам тук. Кажи една дума на турски. Не знае. Това са българи, подтурчени на сила на време. Помаци. Помаци, да. Дай Боже Господ да ги докосне. Но те сега ходят по чужбина и ще видят, че ще видят, нали, и християнски, дай Боже и там да не ни послужи за съблазън, нека да плаши ми християни. Да, да. И да кажат, ето какво представлява. Но ние ще се молиме за Енчо, за това, тая братска любов. Така че той е пророк, велики работи говори, но аз се съмнявам, че ще има измислици там. Моля? Има негови фантазии там. Ами негови фантазии по-тени, това сега ще го царяват антихриста. Нема да стане. Казвай, брат. И за мен е, брат, нещо. О, кръста. Тук всички ставяме, когато... Да, седни там е лано. В среда съм записал, Полина ме е записала при мен, моята Полина, тук, където има на левито, на левито, за двата дена, на едно изследване. Какво сме? Е, добре, добре. Пълно изследване. Не, спътнете ме, тук, вътре, първото, второто. Там, къде, добре, ще ти покрепи. Далака е там. Далака. Далака е там. Подаграта как е? А? Подаграта как е? Подаграта пия хапчетата, обаче си ме боли ставата. Не се надува за сега, обаче си... Всички не ставя... И добре, се моли, бе. И аз съм моите близки, за Стоян специално. Той е с Трин Сулдъм, а... А Стоян в Търгъл ли беше? А докато Иван прие Исус, и той с два Исулта, обаче възстановява се много добре с нахравичета. Абе той в пещера ли е това? Твоя? Иван е в пещера, който прие Господ. Ама своя... трябва да ми дадеш адреса, ми ние ходим 10 пъти в пещера. Ами много ще се зарадва, да. Ами, докато да. Стоян е с три Исулта, три то... Да. А, но той пустили в Ориха сега, нито говори и така с нахрами се грижи за него. Лекарите дават някаква надежда, но това са три несвърху. Ще се молим за Стоян, за Иван, а Петър как и той имаше нещо проблем? Петър, да, той така, слава на Бога, споменава, вика към Господа. Бог знае сърцето му, но да. Добре. Не, мисъл със здравето. Да, да, да. Нали чуваш, че имаш проблеми? Ами... А Слави? Слави... Чете, нещо чете, обаче далече сърцето Бог му го знае. Говори непрекъснато. Всичките имат библии. Библии си имам. Дай Боже да се обърна, да се покая. Амин, дай Боже. Ми ще се молим за теб. Това е нашата молитва. Ще се молим за нашите роднини. Да. Аз съм ги сърнувал цвета на Чичо Велю, Стефанали, на едно големо хоро и там едни младежи. И аз искам да се хвана там, той вика, не, не го посвети. Некво горо там. Некво пускито. Той е починал, нали? Там на ти човека. Ще се молим за тия наши родини. Господ да ги докосне. Ние не знаем. Ами племеничките знаят. Библии имат.
Абе, Библия има, само някой трябва да, да ги настави, някой трябва да им обясни. Все намират обяснение, че са много заети, че са на работа, че е така, че така, че така, че така. Ама там ни превеждава в Сърбия едно. Нямам време, имам много работа, нямам време, първо, нямам време, трябва да уча, нямам време, трябва да ходя на работа, нямам време и накрая... Изтече времето и сега нямаме време. Абе за всичко имаме време, не е верно. Не е верно, че не може да намерим половин един час да седнем, да прочетем от Библията, да си помолим. Имаме време, това не е верно. Това е поредна лъжа на Лукавия, да не отнема времето за други неща. Да не краде времето за други неща. Важни. Да, напоследък мисля, че това е Божий. Аз го прех като Божий пръст. Пускам телевизор. И изведнъж гледам новини или нещо. Праз, сменява се на някаква друга система. И днеска се светих пак по същия начин, гледах да чувам новините. Викам, Господи, явно ти искаш този телевизор въобще да не го пускам, да ми граби време. Да. Аз само да послабя. Малко по малко да видиш и това, и това, и това, и това, айде. Да мога да послабя Бога относно тази информация с телевизорите. Вече, откакто смениха там някакви приставки, нещо, не знам какво трябва да се слага, което струва пари. Не е въпросът за парите, въпросът е, че беше сега благовремето за мен, защото наистина много ми крадеше. Малко филмче, малко това и няма време за четене, няма време за молитва и така. Но става въпрос, че вече пета година аз телевизия не гледам. Не може да. Да, имам това, обаче не гледам. Нищо. Абе и аз си бях добре, обаче ангели, Жоро тия на Христина, идват ме го. Дойде една нова година, беше преди години, и дойдеха едни турчета, турци бяха повярвали, и викам, какво правите, как сте, вече, добре, следва да си нямаме телевизор. Викам, ето, взимайте го и го носете телевизор. И те го отнесоха и аз една-две години нямах, добре си бях без телевизор. Ангели дойдох, брат Петре, той е без, почти без пари, бе. По ония големите пари, нето беха, нали, получаваме по 2-3 хиляди лева за плата, нали, кога беше това по... Това беше по 200 хиляди получахме. Имаше и по 20. Жан Виденов. Абе, за 13 хиляди, бе, тия 13 хиляди и нищо не струват, бе. Един хляб беше 700 лева. 13 лева? Или 13 лева. И какво става? И аз ме проагитираха, довлекоха го и ми го служиха. Там и сега ми губи времето. Губи ми времето. Аз разбирам да има неща, които да се да просвещават народа, да говорят за вярата, да говорят. Това няма, няма да стане. Само лъжи и изкушения. Добре, Владо, има... виждам, че си по-добре. Верно ли? Ами, по-добре и по-зле. И по-зле. Редувам се. Малко по-добре. По-добре си, но има моменти за по-зле. Пак на такурата, бе. Ами, че се молим да се оправиш. Ти се моли, вики, Господи милост. Милост. Това вики. За него виждам един кантар от тия медицинските бедни. Господ те мери сега, както ти върве по овия път, сега върви по другия. Слави Бога! Жив Господ! Слава на Бога! Жив Господ! Слава на Бога! Господ е жив! А за него виждам един комик от цирка. Комик от цирка. Нали в цирка има комик? Да, и за ама него не виждам. Да, има ли мое много добър до цирка? Това виждам. Ако казваш това за кантарите, значило това за кантарите. Какво значило? Ами трябва да внимаваш на живота си, защото си на везите. Господ те мери. Ако почнеш да губиш нещо, или църква, или града, или това, това, отиваш надолу. Ако почнеш да славиш Бога, да славиш светиите, да славиш света Богородица, Господ те дига нагоре. А нали чу това, брат и майко, казах.
А аз вика съм хвърлил иконата на Света Богородица и така съм учил хората. И сега съм умър сън. Иде една млада жена, бели дрехи, каза, аз съм Света Богородица. Ти си хвърлил моите икони и така си учил хората. Сега ще ти донесат, аз ще ти изпратя моя икона, да я сложиш на стената и да ме почиташ. Това е... Тук със съпругата си, дето и това. Така? Иван със съпругата, дето и това. Абе, той е дето седна на първия ред. А, да. Ето, дома и ме е така. Дома и ме е така. Тервел, ти помен. Ти помен. Донеси ли да се ни тая икона? Моля? Донеси ли да се ни тая икона в крайна сметка? Дали им е донесена иконата на Старо? Не знам, трябва да го питам. Трябва да го питам, но аз съм приготвил една от Ярусалим за семейство на Йосиф, Света Богородица и те питам. За мир в семейство. Добре, кажи го. Те ще забравям. Върнаха ли ти апарата с снимките от Ярусалим? Не са ми върнали, каза Поли, че е имало хубави снимки, обаче се не остава време. Молбата ми е така да говориш на брат Иво, да ги качи в интернет, да ги споделиш, ако желаеш, с всички нас. Да ги види кои са. Да ги види първо, не тогава да ги види. Той не е лошо снимал. Абе, аз не съм добър такъв и не знам какво съм снимал. Те са автомобили. Тя вика, има и добри, и те и добри. Аз ви се помолите, че без 15 години речове, тук има 8. Така, 7:20 ще се молим. Сега. Или Катери жена ме пускала утре, който желая да отиде на правец. Вие го знаете, Еликата, нали? Да. Храмов празник има. Моля? Има храмов празник, ще има... 2 май е светия Танасий летни. Може би не го прави. А може и самия храм там да се казва. Ама той е светия Танасий храм. А, е за това е. За това е. И аз поделих с някои хора, обаче те викат на работа сме, не можем, няма как да отидем. Не, не става. Това човека кани. Не, и те дадоха ми съвет, взимайте рейса и заминавайте, викаме рейса. Не, ма може ли и малко по-рано да подскаже, защото... Хората са на работа. От днес за утре. Казаха, че 120 000 души съединяват двата празника. 120 000 българи се единяват първи с 6 май и са си взели отпуската. А, вземали са си отпуска хората. Ми да. Ами добре, други нужди има. Македония. За България. За България и Македония предлагат. Панчуша в България, половината Македония си е България. Там са българи, нали? Бехме в Болтри, една учителка вика. Вие българи ли сте? Да, защото ние сме българи. Викаме ми и слава на Бога. Дядо ми е учител. Ние знаем, въпросът е, че те някои от тях не смеят да кажат. Да кажат. Ама тя ги е, а тя страх да я чуят. По бащина линия тялата ми роде от там. Щип. Добре, се молим за македонците, са наши брати. И за защита на беззащитите. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни събра и тая вечер на молитва. Ние стоиме в този дом, където се пренасят молитви, където се чете Божието Слово, където се слави името Ти, Господи. Молиме Те да ни помилваш, да ни очистиш, да ни осветиш и да чуеш нашите немощни молитви и да ги изпълниш в сила. Амин. Молиме Те за брат Васил, който е немощен, а Ти, Господи, изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Ние Те молиме да му прости всички грехове, които е извършил от малко момченце до днес. Да го поръсни с Твоята кръв, да го очистиш. И ако има наследствена обремененост, също да го очистиш. И ако има изговорни клетви, магьосничества и други сатанински дела, да ги разрушиш. И да изцелиш далака му, да изцелиш краката му. Да изцелиш белия дроб, да диша спокойно. Господи, всички органи системи, това тяло да заработят нормално.
Помилвай го и благослови го Господи, молим се и за нашия брат Владимир. Боже, благослови го и цели го, помилвай го, разбържи го, мир дай го от душата му и научи го да слави Бога и да велича името Ти. Молим те за сестра Гинка, Господи, помилвай я. Ето, изследванията показват, че всичко е в нормите. Затова те молиме всяко нарушаване, всяко притеснение, всяка болка. В името на Господ Исус Христос напуснете тялото Ти. Духове, болести, зли, напуснете тялото и отивайте там, където Бог е определил място за вас. Молим се за нейния внук Димитър. Господи, помилвай го, благослови го, развържи го, освободи го от всяко зло. Милост Господи за сестра Цонка и братята и Стоян и Иван. Помилвай ги, благослови ги, те са с 23 инсулта, който ти ги държиш и им даваш време за покаяние. Молиме те, спаси душите им, Господи. Помилвай ги, Боже, смили се за тях, чуй молитвите на сестра им. И ние се присъединяваме към нейните молитви, за да бъдат намерени, благословени и изцелени. Молиме те за сестра Иванка, за съпруга Петър, за сина им Слави. Боже, помилвай ги, привлечи ги към себе си, спаси целия им род. Също те молим и за нашите роднини, за Чичо Велио. Не знам какво става с тия момчета, ние ги знаем, къде са Велко и Антон. Не знаем живи ли са, здрави ли са, Господи, където и са, да са, намери ги, благослови ги, помилвай ги, пази ги от всяко зло. Алилуя. Господи, благослови сестра ми, благослови Румяно, укрепи здравето и силите и доведи Мишо до покаяние. Господи, мощен и силен си, да го притиснеш до стената, всички сънища, видени, откровения са Твои. Моля Те, говори му на сън в видение, да се покая, да не погине душата. Молим Те, благослови Тодор, Господи, мъдрост, знание, разбиране му дай, да се държи здраво за Тебе и му помогни, Господи, да узакони брака си. Господи, Ти си мощен и силен, да му говориш и на него директно на сърцето му. Господи, благослови целия им дом и род и Те моля за всички наши родини, роднините на майките ни, роднините на бащите ни, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите Те, Господи. Молиме Те за брат Тихомир, дай му съвършен мир и съвършено спокойствие, освободи го от всяко притеснение. Амин. Господи, благослови сестра Цецка и синовете им. Боже, благослови и снахата им и вразумява я да постъпва според Божието Слово. Молиме Те за Иво, сили му дай да остави цигарите от алкохола. Помогни му да ги захвърли, да направи това усилие да се откаже от тях. Благослови Антуанет, Господи, там пази го в Германия. Бъди с него и го пази от неразумна постъпка, да не направи грешна постъпка в живота си. Опази го, Господи, и те молим за всички наши сънародници, малки и големи, които са по чужбина. Пази ги от всяко зло. Пази ги и помагай, защото са странници в чужда страна. Ние те молиме за брат Енчо и за неговото семейство, за жена му, за дъщерите му и за това дело в Родопите. Господи, моля те, води ги, срещай ги, отваряй врати за благовестие, да може нови душички да се спасяват и да се прибавят към спасяващите се. Молиме Ти за брат Никола и сестра Руси от Чехия. Ето те са благовестители, обикалят България, разнасят благовестието, канят народа да се покая. Амин. И ние те молиме, Господи, да придружаваш благовестието им с знамени и чудеса, каквито Ти обещал, че благовестителите ще бъдат придружавани с знамения. Амин. Пази ги от врагове, пази ги от лъжи учители, пази ги самите те, да не се подлъзнат по неко лъжливо учение, но да държат здравото и пълно и чисто Евангелие, без примеси отвън. С
Слава Тебе, молиме Те за сестра Станка, Боже, благослови съпруга и децата и внуците и нея самата и дай съвършено здраве. Молиме Те за Ясен, благослови го, потребявай го на Божията нива, Господи, очисти го от всяко зло и дай пълна победа и пълно изцеление в живота. Господи, благослови нашият брат от Тетевен, Господи, имах един верен приятел в Тетевен, той си преминал от тая земя, но нас те моля за нашите брати и сестри там, в Тетевен, да ги укрепяваш, да ги насърчаваш. Молиме те, Господи, за роднините, сестрата на сестра Николина в Тетевен и други, Господи, благослови ги, пази ги и моля Ти, цари моя брат, от всяка болка и всяко страдание. Амин. Дай пълна победа и пълно изцеление на духа, душата и тялото. Амин. Сега те молиме за брат Антонио и цари съвършено краката му. Амин. Окусни го, изпълни го със силата на Святия Дух, употребявай го. На Божията нива, Господи, неговата съпруга страда, има проблеми. Моля Те и цели, топи и премахни възпалението и увеличението на щитовидната звезда. Нормализирай щитовидната звезда. Нормализирай действието и функцията на щитовидната звезда и цели храмопровода й. Господи, помилуй и освободи от всяка атака на противника. Господи, милост, милост за брат Христо и за Неговия дом и за Неговите деца. Мир дай в душата му, Господи, дай му съвършено здраве, за да може да се труди и да стигне до пенсия. Благослови брат Панчо и цари ушите му и цари очите му. Господи, да гледа по-хубаво и да чува по-добре. Слава да бъде името Ти. Молитме Те за брат Тодор Патриков и за неговия дом, за дъщеря му. Боже, пази го и дай му съвършено здраве на брат Тодор. Господи, употребявай го на Божията нива. Моля Те, направи го стълб в Божия храм. Сине Давидов, бъди с него винаги навсякъде. Пази го от всякакво зло. Да, Господи. Господи, благослови нашите брати и сестри. По всички църкви и деноминации в България помогни ни да настане мир и братолюбие. Едни други да си помагаме с мир, да бъдем всеки един за другите с чувствително сърце и спомагателна ръка. Молиме Те, очисти сърцата ни от жестокост, очисти сърцата ни от фарисейщина. Очисти сърцата ни от мисълта, че сме по-прави от другите. Защото само Ти знаеш какво има в сърцата на хората. Алилуя! Моля Те, Господи, помогни ни да почитаме и да уважаваме всеки човек, който е сътворен по Твой образ и подобие, и да не хулим нито един човек. Да, Господи. Да си даваме сметка, че хулим Божия образ, когато хулим някои човеците. Амин. Господи, помогни ни. Моля Те да опази сърцата ни от жестокост. Опази ни да не бъдеме жестоки ни към себе си, ни към ближните си, ни към животните. Господи, опази ни. Амин. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи. Молиме Ти сега, бъди с нас и ръководи ни и поради ни мирен и спокоен сън тази нощ. И говори на сън и в нощно видение. И изобличавай ни, поправяй ни, бъди с нас и ръководи ни. Слава Тебе, благодариме Ти, слава да бъде на името Ти. В Твоите ръце оставяме духа, душата и тялото си. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. После като завърши, беше казваме отча. Добре, казвайте. Споменаваш ваши родини там във връзка да. С... Да. Абе, Иванка, Иванка има сестра. Ангел Антон.
Иван Карангел, Антон, ти и ти. Не, те са... Не, за наши роди. Да, но като почнем от тая Иван, като пожар продължиш, аз през това време виждам нещо се сипва така в пакети и чувам урис. Само тази дума чувам, урис. Не за турист. Дали да ядат урис, дали житото го смета за урис, не знам. Николай, брат Николай Стерадосица, са може за те? Не, аха, бор виждам, защото иглите са големи. И върха, искам да видя на върха, той е като е аха направен, нали? Да. Ама е бор, защото са такива гъсти игли. Искам да видя на върха какво е сложено там. Не я виждам петолъчка, ама нещо като стилизирано такова и се се крие. Като уш. И колите са с такива пакети, пакети, някакви два пакета и може би играчки имаш, но това за малко го виждам. И си спомням, че брат Терен Принц казват така, че нали, ние сме едно дърво, което се ражда нали, там. Да? Обаче, когато Господ дава дарбите, все едно сме една елха и той ни закача дарбите по нас. Да, човек, аз така си мисля, човека си е човек, грехът си е грех, грабът си е дар. Е, дарбата си е дар. И само Господ да ги защитава и да ги паси. Брат Антони, сестра Елия, като се молеше, и не двамата да се молеше. Мегна си една глава чеснов лук, така. Някаква особена глава, така, ти едете. Не зелена, а бяла, така, глава чеснов. Стар чест. Стар чест. Да, стар чест, но така, като че от това вече пошан да иди за млеш и нещо подобно. Лекарство да не е. А не е лекарство това. Не знам, виждам го като картинка, виждам го като снимка. Като чеснов лук, но малко не като българския, той е древния, по-древния. Китайски. Да, трябва да е най-повече китайски. Ама чеснов за много неща е поне. Да. Това е за сега. Той е противовъзпалителен. Силно противовъзпалително действие. Той има фитонциди. Чеснове има фитонциди. Защото както главата дължи, тръква да говори да върви, това ме не говори за левото, значи може да ги потреси. За очистване и освещение, когато се моли, виждам един зрял домат. Голям едър зрял домат. За очистване и освещение. Витамини. Да. За брат Васил, всичко съдейства за добро за онези, които любят Бога. За Димитър. Да бъде очистен. Виждам парен локомотив. Повече колелата се вижда. Парен локомотив. На сестрата внука. Много искам да откажа цигарите. Ааа, виждам един парен локомотив, ама повече се вижда в колелата. Много искам да чете и се море. И що ми дойде? И сега почвам много работа. Може би трябва да си докупарата, за да се родиш. Така. За Михаил. Значи виждам една клатеща се лодка. Те се къси клати, наляво надясно. Има мачта, обаче няма платно. И седи на едно место. Mm-hmm. Да. За Иво на Цецка виждам един моторист, който кара мотор с кош. Кош вече не. Има шум, нещо има гротидо. Има ли? Разправи. Има. А за брат Васил, тия неща, които стават с тебе, да не се чудиш, защото, казва писанието, Бог е гранчара, а ние сме калта. А за да ни направи на гранци, трябва малко да ни помачка. И ни мачка от тук, от там, за да може да се оставим ръцете му. Защото ние, ако сме си добре,
Не искаме да се оставим ръцете, бегаме, кръскаме налево. Кораби, кораби сме, да. И той ни помачка малко и тогава. Тогава викаме, милост Господи, ето ни. За сънародниците в чужбина виждаме една цъфнала роза с светло лилав цвят. Не знам дали има такива, но такава я виждам. Благодарим на Бога сега. Няма големи происшествия от българите в чужбина. Стават катастрофи, българи няма загинали, няма загинали, няма. Тай Боже, да няма и за напред. За ясен виждам един конник с броня, брониран конник. Антонио. Божия църква. Ясен ли ти Божия църква ли Божия? Не е Божия. Защото те са такива конници, така ми е давано, че те са. За Антонио виждам този робот, който го имаше в Междузвездни войни с човешка фигура. Андроид. Имаше един лъскав такъв робот, който беше с човешка фигура. И този робот го виждам, не знам защо. Абе, да не ви да имаш нещо такива от Междузвездна война филми дома. Нямам, брат. Нямам. Нямам. Всичко, което имаше... Докто... Един ден ги фанах всички дискове и ги сгорих горе, колеги с нафта. Да не си забравял някоя нека? Няма къде да се събравиш. Това беше преди 2 години и на коля спраха, ама така радост ми дойде, аз съм давал колко пари за тия дискове. Те не беха такива, смисъл, комедийни филми, но всичко беше изгорено с малко нафта, айде, плавна, ама такъв радост, така радост дойде. В мене не знам. Гори неща, които съм държал на тях, а то радост ми изпълва. Господ се радва, че... Между другото, аз най-вече се прибирам, май даже беше от църква. И като ме почна една зверска болка в зъбите, жестока болка не минава от нищо. И си спомних, че в една кутия имам 25 диска на групата Pink Floyd, която е рок група, и като ги фанах на парчета до един, всичко мина. Това беше. И за защита, когато се моли за нас, виждам една линейка върви, обаче без буркан. Без сирени, без буркан, просто явно осъществява контрол. Пади, виждаш. Еми тайно ни лекува или то ли виждаш? Ило за цигарите имаше едно момче. За Ило за цигарите си казах аз. Цигарите на Ило, алкохол и цигари. Виждам един въртолет, обаче с перката надолу, разбираш ли? Перката му отдолу. Отдолу? Да. И викаме, това не е нормална работа. Смисъл, не може въртолета. Въртолета не може да налети с перката надолу. Наопаки. Еми има нещо обърнато наопаки в вярата му, нещо е, не знам, там адвентното учение да не е за това се. И заели виждам така в като не баш далечина, но така по-надалече виждам като вълци, един-два вълка нещо. Душат, услужват се. Еми някой вълква в овча кожа, да нема тя да слуша някой. Някой проповедник такъв учител. Не знаеш. Деца вика, ние деца викираме само тук, в смисъл от тебе. Общо взето, е сега сходи вчера при Пламен Петров, другаде. Точно не ходиме, разбираш, просто не ходиме. От време на време тя ходи до... Да, на ние ме малко ходихме. А когато говоря, че от тебе с Панчо за Владо, за мерката, теглилката, да. И така нека си отвътре ми идва, значи ти кажеш Бог мери. Мери, ама Бог мери, фактически мен ми идва, ти докато говориш, то ми идва отвътре. И ми идва следното, значи Бог мери делата на човек. Значи ако
върви, ако се смисъл, значи аз не знам какъв му е проблема, но истината е, че трябва да стъпиш здраво. Стъпваш и казваш, повече това не го върша. Защото аз преди 100 години имах един грях и отведнъж казах, беше ми много трудно да го спра. Много трудно и беше, защото човекът е вързан, не мога да спре. Не мога да спре, защото той е вързан. И он те дърпа, ти се дърпаш, дърпаш, ама не става. Значи като отсечеш, казваш не, и всичко, което е свързано с този грях, всичко, което може да са картини, може да са нали, документи, разни брошури, всичко, всичко се хваща, изгаря се и от тогава натам вече тръгваш нагоре. Имаше в живота ми, но беше преди. Обаче като казах твърдо, не, повече няма да се занимавам. Всичко, което имаше, изгори, красак, върляк, всичко, което ти напомня в ума, за това нещо го махаш. И нещата вече тръгват на... Аз съм изчистил много неща, обаче предполагам става въпрос, че аз повече ще се видя там, нямам дела. Не знам. Защото ти казваш, един път съм добре, един път не съм добре. Клатиш се. Значи, като се клати човек, има нещо за доизчистване, има нещо. Което те държи по някакъв начин. Отделата ще бъдеме съдени. Две неща. Сестра Гинка, като се молих за нея, е като в пещерата, нали, има едни отдолу и отгоре. Ако отгоре така се събира, светещо, светло, жълтеникаво, почти изгрящо такова. Той сталактон е когато са съединени, това като отгоре се вижда, отдолу не знае. Следващо и леко като усукани такива, все едно прозрачен такъв сталагмит, който и за брат Тони, като каза изпълни го с мир, една хралупка като че ли горска, така, място. Хралупа. Отвор някак. Да се скрие в хралупа. Да се скрие при Бога. Не знам. Не знам. За него, сега като говореха, виждам морски вълни на брега. На морски вълни. Сега, да се изправим и да завършим с Отче наш. Отче. Отче святи и праведни, желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. За домовете ни, за родовете ни, за всичко, което е направил. За църквата, благодарим на Отце Господ Исус Христос в целия Алилуя. Свят, от сега Амин. И до века. Амин. Амин. До нови срещи. Амин.